Новия мебелен магазин IKEA в София събра 1800 души в първите 20 минути от официалното си откриване. Очакванията на компанията са за 20 000 посетители през първия ден. Клоуни, Карлсон и хора на кокили посрещаха нетърпеливите клиенти и им раздаваха балони. На официалната церемония дойде финансовия министър Симеон Дянков. Тази инвестиция, която е 60 милиона лева, е особено значима, защото бе направена в период, в който европейските икономики бяха в криза. Да се направи подобна инвестиция наистина показва решителност, заяви Дянков. След речта на финансовия министър, знеполският епископ Йоан освети сградата. Пред очите на събралите се политици, банкери и VIP-гости, посланника на Швеция у нас Хелена Пилас Алин и Дянков направиха традиционното за скандинавските народи рязане на дънер пред магазина. На площ от 29 000 квадратни метра в магазина посетителите ще могат да избират измежду 7500 различни продукта за дома и 55 готови решения за обзавеждане.